един идеал. Драги младоженци, за да бъде сключен гражданският ви брак, необходимо е пред мен, в присъствието на вашите кумове, родители и гости, устно да потвърдите вашето съгласие. Вие, Радослава Руменова Стоянова, съгласна ли сте да сключите граждански брак с Николай Иванов Цветков? Вие, Николай Иванов Цветков, съгласен ли сте да сключите граждански брак с Радослава Руменова Стоянова? Да. Кумовете, убедени ли сте, че младоженците се познават достатъчно и че по своя воля са решили да сключат граждански брак? Да. Уважаеми младоженци, моля ви, вашите кумове да подпишете акта за граждански брак. Заповядайте. Огънят, вечният огън от бащиното огнище на майка България, нека ни изгрява навеки. Предадат огъня на младоженците като символ на любовта и семейното огнище. И нека този огън да свети винаги в сърцата ви. Съгласно закона и обичая, обявявам гражданският ви брак за сключен. От сърце и душа бъдете щастливи, пазете любовта си, бъдете верни на прекрасните български традиции, принесли през вековете здравината на българския род и семейство. Пръстенът е знак на съюза, който се сключва между вас. Отпечатък за честност, за вярност и преданост на мъжа към жената и на жената към мъжа. Пръстенът е образ на прегръдката, която ви съединява, и на слънцето, което ви дарява с очите си. Линията на пръстена няма край, както не бива да има край вашият стремеж един към друг. Изкрящите чаши, тъй да са пълни годините ваши, като златен плод, като житен клас, здраве и живот, щастие за вас.
Благо се! Благо! Уважаема Радослава, от днес нататък ти ставаш стопанка на свой нов дом. А по стара българска традиция в дома, жената пази и съхранява семейните ценности. Затова връчвам удостоверението за граждански брак на теб, с пожелание да го запазиш и съхраниш, така както ще запазиш и съхраниш любовта си към съпруга, чиста и светла. А на Николай Цветков пожелаваме да бъде опора на жената, която го обича. Уважаема Радослава, всички тук искаме да знаеш следното, че един мъж може да бъде много богат, може да има много къщи, 1, 2, 3, 5 и да няма дом. Жената е тази, която от една малка стаичка може да създаде дом. Искрено ти го пожелаваме на добър час! Уважаеми гости, имам приятно поръчение от името на кумовете на младоженците да им връчат 3 бутилки вино за най-специалните моменти в техния живот. Скъпи младоженци, отворете тази бутилка вино, когато се роди вашата първа рожба. Защото, когато се роди дете, вкъщи радост е голяма и щастлива майката рече: ой ти, детенцето на мама, утеха ще ми бъдеш ти. А бащата горд е своята рожба. Отворете тази бутилка вино, когато се роди вашето първо дете. След 25 години, вече с пораснали деца, с посребрени коси, вие ще се връщате назад през годините с мисъл за самопреценка и жизнелюбив стремеж да съзиждате своя дом и своето семейство. Тогава вие ще сте създали един семейен свят, който така ще прилича на другите и същевременно ще бъде единствен и неповторим. След 25 години вие ще чествате вашата сребърна сватба. Отворете тази бутилка вино на вашата сребърна сватба. Мили млади хора, всички тук, които присъстваме на вашето сватбено тържество, вашите родители, кумове и близки, ви пожелаваме след 50 години едно от вашите внучета да застане пред вас и да ви каже следния стих. Честит ви празник, скъпи юбиляри! За миг и двама си спомнете за оня първи светъл ден, когато си хванахте ръцете и тръгнахте по път един. Живот един в едно живяхте и в път все двама бяхте. В радост, труд и грижи. Тя до теб и ти до нея. Отворете тази бутилка вино след 50 години на вашата златна сватба. Уважаеми гости, време е младоженците да разчупят питките, за да видим кой ще носи хляба вкъщи. Както в живота, всеки да дърпа към себе си. Айде! Радослава ще работи малко повече, Ники, ти ще живееш по-лежерно, чудесно. Няма да бъдеш напрегнат. Сега да видим какво ще дадеш на твоята Радослава.
чупи откритката зала. Добре. Да видим Радослава дали ще му отвърне на жеста. Много е щедра, залък е огромен. Добре ще го гледа, добре ще го гледа. Да бъде спокойно с гърлата, ще бъде нахранен. С този си жест, уважаеми гости, младоженците показват, че всичко, което ще носят вкъщи, ще го споделят поравно. Мили млади хора, щастливи и здрави бъдете до дълбоки старини. Остарявайте и побелявайте заедно. Нека са мирни дните ви, нека е сладък хлябът ви. А сега обявявам първия танц за вас и за вашите кумове. На добър час, скъпи младоженци! Давам менчето на комата. Булката нека дойде тук. Булката трябва да се обърне на изток, женците, да видим какво ще бъде първото дете. Ради, сега правиш така веднъж, два пъти, на третия път риташ смело. Двата пъти лъжеш, така. Признаци, уважаеми гости! Скъпи младоженци, вие встъпихте в законен брак, съединихте вашата вярност, вашата любов, вашите мечти и надежди, за да тръгнете заедно от днес нататък по своя светъл семейен път. Приемете пожелания за здраве, щастие, дълголетие и много, много деца. Нека във вашия дом да царят щастието и благоденствието. Уважаеми кумове, днес вие сте свидетели на най-радостното събитие в живота на младото семейство. Да сте живи и здрави. И тъй като пред кум се вода на гази, време е младоженците да ви се поклонят. Застанете ето така. Невестата браво на 3 пъти се кланя на кума. Добре. Куме, това ти е достатъчно. Да видим младоженеца с ръка на сърце, колко е искрен. Дълбок поклон. Браво! Приемаш ли, куме? Приемаш, това е. Така е, пред кум се вода на гази. Куме, време е да настаните младоженците. Така.
комата да поеме младоженеца. Браво на младоженеца, какъв кавалер. Аплодисменти за младоженеца. Уважаеми гости, тази вечер за вашето настроение ще се погрижи специално оркестър Воденицата, град Благоевград. Те са прекрасни, най-добрите. Вие сте. Скъпо младо семейство Цветкови, уважаеми кумове и гости! Днес ние ще бъдем част от вашия празник. Празник, който ще постави началото на безброй много празници от тук нататък във вашия съвместен живот. Ето и нашите пожелания към вас. Бъдете живи и здрави, остарейте заедно и се радвайте на внуци, а защо не и на правнуци. Затова любов и радост ви желаем, щастие, дълги дни и нека с рози посипан